Предаването Седмицата на екран се излъчва със съдействието на Алкомет. Над 40 години устойчиво развитие, иновации и доверие. Уважаеми зрители, точно в 18 в последният понеделник на месец февруари започва предаването Седмицата на екран с мен Красимир Кънчев. Благодаря ви, че отново сме заедно. Както всеки понеделник, така и днес предаването продължава до 20 часа. Затова надявам се намираме ви в добро настроение и заредени с много жажда за интересни интервюта, репортажи и събеседници, разбира се, и материали по различни теми, които сега ще ви покажем. Само като анонс за това, което предстои в предаването, след малко започваме с интервю с кметът на община Велики Преслав Янко Йорданов. Разбира се, традиционната рубрика Отпечатъци преди новините, а след това наскоро стартиралата рубрика на учениците от средно училище Сава Доброплодни Код Сава. Ще видите в минутите след 18:30. В спортната ни рубрика интересно интервю с волейболният доскорошен национал и волейболна звезда Дани Милушев, който оказва се студент на Шуменският университет епископ Константин Преславски. За финал сме ви приготвили фолклорната рубрика на колегата Краси Савов. Започваме сега с всичко това, което предстои. Уважаеми зрители, в студиото сега следва интервю с кметът на община Велики Преслав, инженер Янко Йорданов, на когото казвам добре дошъл в студиото. Добре заварили. Благодаря, че се отзовахте положително на поканата и все пак в началото на новата година и все пак и в началото на новия мандат, време в което кметовете на общините, след като приехте и общинските бюджети, може да си поговорим с вас за това какво предвиждате, какви ще са приоритетите през настоящата година и това, което е важно за жителите на съответната община и заобщо на Шуменския регион, все пак сме една област. Ами, господин Йорданов, все пак да започнем нашия разговор с малко по-назад в ретроспекция. 2023 година бе по-особена. Смени се така мандата. Вие спечелихте така безапелационно община Велики Преслав на местните избори през октомври. Но как я видяхте вие тази по-особена изборна година 2023 с всичките и предизвикателства? Преди да си поговорим за настоящето. Еми, със сигурност беше още един етап от живота ми, който трябваше да премине. Тогава, в 23-та година, като изборна такава, хората си даваха оценката за моята работа през предходните 4 години. Естествено, трепета, вълнението от предстоящите избори, очакванията, които очакваш като резултат и то на фона на това, което си постигнал, така със сигурност създаде доста смесени чувства. В крайна сметка хората прецениха явно, че ще ми дадат нов шанс за още един мандат, за да продължа това, което съм започнал и надявам се да не бъдат разочаровани, тъй като желанието ми е да надграждаме това, което сме направили. Община Велики Преслав наистина да придоби съвсем нов облик и да се решат доста от сериозните проблеми за жителите на общината. Кое остана за новите 4 години, които вече текат? А по-скоро ще продължим започнатото, както от предходния мандат, така и за новия залагаме отново посока подмяна на водопроводи, като цяло инфраструктура, пътна част. Вечната болка. Вечната болка, няма населено място, което да не търси най-накрая решение за проблемите, основните, които са водоподаването. Веднага след тях следват и улиците да придобият съвсем нов европейски вид, нещо, което хората го заслужават и очакват от нас, кметовите, да се случат нещата. Като си говорим за водоподаването, къде имате проблеми? В населените места или в общинския център? Сега, знаем, винаги се е говорило за този район на селата Суха река, Златар, Драгоево, че там си знаем от край време, че има проблем с водоподаването. Каква е ситуацията с тези населени места и някъде друга да има ли фрапиращи проблеми по това направление? Оказва се, че не само в този част на общината имаме сериозни проблеми. Процеса на работа установих, че и в други населени места имаме сериозни проблеми с водоподаването. Специално за групата села Миланово, Мокреш, Драгоево, Златар, Суха река, там проблемите бяха по-скоро от недостиг на вода или липса на такава. Там смятам, че с предприетите мерки през годините успяхме да стабилизираме нещата и най-важното е, че
изготвихме нов проект за водопровод, който реално ще доставя вода и то преминава през пречиствателната станция на града към тази група села и сега с предложенията, които направихме към бюджета, реално ще бъде финансирано самото изграждане на този обект. Вие ще си го финансирате с общинските средства, така ли да разбирам? По-скоро със средствата, одобрени от Капиталовите разчети. Да. Приложение 3 от държавния бюджет. Uh-huh. Там е един от приоритетните ни обекти, който винаги е бил такъв. Но пак се връщам, имаме села, които също имат сериозни проблеми. И тук мога да посоча село Троица, село Осмар, две населени места. С действително, особено село Троица, с много вода и то течаща. Може би селото с най-много течащи чешми, а част от него остава дълго време без вода, тъй като просто загубите са твърде много в населеното място. ВК мрежата си. И сега акцентът е върху точно тези населени места, там където приключихме предходния мандат, продължаваме за да може да решим наистина проблема там. Там вода има, но просто загубите са много и просто трябва да ги намалим. Приехте иначе бюджета за настоящата година, нали така? А може ли да кажем каква е финансовата рамка на община Велики Преслав? Финансовата рамка е малко на 20 милиона, като тук не включвам реално финансирането, което имаме от държавния бюджет, плюс печелените проекти, за които все още нямаме изключени договори. С тях реално над 40 милиона е общо бюджета на общината, като инвестициите, които ще се направят, са за може би на 20-22 милиона общо за община Велики Преслав. Наистина нещо, което не се е случвало, мога да кажа, назад годините. Никога. Никога. И това е един доста сериозен ангажимент към нас, администрация, служители. Надявам се пък гражданите да ни простят за бъдещите тревоги покрай самите обекти, тъй като доста всеки един обект носи такъв инфраструктурен доста безпокойство сред хората, породено от работата, естествено. И трябва надявам да се свърши работата, нали така? Надявам се да свършим в срок, качествено и самите улици и сгради, които планираме да направим, да придобият наистина да има качествено изпълнение, за да могат хората да бъдат доволни. Да дадем малко яснота, конкретна. Улици, ремонти на пътища, какво точно предстои и сте заложили през годината с тези средства да обезпечите? Мисля, средства от Държавен фонд земеделие, от средства от държавния бюджет, плюс средства от капиталовата ни програма, реално от средства, които ни предоставя държавата за капиталови разходи. Имаме заложени да изградим се замисля за секунда. Значи 33 водопровода ще бъдат подменени, говорим за улични водопроводи. В територията на цялата община. Да. 9 са улиците, които ще бъдат асфалтирани с тротуарна част. Друго, което е в самите капиталови разходи, по спечелени проекти, имаме 3 сгради, които ще бъдат санирани за енергийна ефективност по плана за развитие. Това са сградите на старата община. Там са доста институции разположени, държавни. Това е сградата малко след настоящата общинска администрация, нали така? Това е бившата сграда на общината. В нея са разположени редица държавни, както и общински структури. Сградата на археологически музей, както и читалището в село Драгоево. И трите проекта са одобрени, което е наистина радващо, тъй като екипа работи доста усилено и на 100% бяхме одобрени, което е доста така показателно, че администрацията работи. Е подготвила проекти, които явно са работещи, ще бъдат и са финансирани, ще бъдат реализирани. Какво означава енергийна ефективност, изолация на сградата, топлоизолация? Като почнем самата покривната конструкция изцяло подмяна. Най-вече питам заради особеностите на архитектурните на сградата на музея. Сигурно външния облик няма да бъде променен. Да, това исках да. Там ще се работи основно вътрешна изолация, там където е допустимо и архитектурно е възможно, но не само подмяна на прозорци, нали, дограми и изолации, включва също и енергоспестяващи осветление, отопление, самото отопление, уреди, да. Задължително подходите, външните пространства, съобразени с
хората са увреждани, ще изградят нужните рампи, за да могат да бъдат пригодни. Още две сгради също имаме одобрени, които също ще трябва да бъдат, само че те са подържаем фонд земеделие и ще бъдат посока енергийна ефективност. Едно от кметствата ни вече ще придоби съвсем нов облик, кметството в село Мостич, както и една от детските ни градини, а именно в градината в село Троица. Те също ще бъдат основно ремонтирани, с което плюс единствения блок, за жалост, който ни одобриха, са... Националната програма за енергийна ефективност? Да, там може да се говори много, но... Много проблемна тема. Тоест, една от многофамилните сгради ще получи финансиране в община Велики Преслав. Да, от три подарени проекта, реално и трите са одобрени, но само един е в основния списък, другите са в резервни. И... Наистина болна тема, която показва, че недоброто планиране със сигурност създава повече безпокойство, отколкото ползи. И недоволство накрая, защото всичко в крайна сметка остава за сметка на собствениците от етажната собственост и тези хора сега ще са разочаровани при положение, че са изминали целият път, за да се стигне до до одобряване на проекта, но пък не до отпускане на финансирането, което е. Но може пък все пак ние кметовите така доста задружно, както и винаги сме били, когато проблемите са наистина, държавата трябва да обърне по-специално внимание в дадена област. Надявам се, че отворихме нужния дебат и ще се помисли наистина за една по-дългосрочна програма, която поетапно да даде възможност да се енергийно да бъдат обновени и всички подали заявлението поне към настоящия момент и да даде на добро, така да се каже, надежда в другите заявили желания и кураж, че държавата не просто подавайки нещо, не го довършва. По-скоро ще има един, наистина, една програма, с която да по-бързи темпови да се обновят сградите и да придобият съвсем. Защото нуждите са огромни, а вероятно ще остане неизползван финансов ресурс, при положение, че виждаме какъв е интерес сега към втория етап, когато трябва дофинансиране от 20% от страна на собствениците. Общо взето интересът не е нулев, но клони към нулата. По-скоро да. Така. Заговорихме за музея, нали, с оглед проекта за санирането и енергийната ефективност, но една от новините е относно юрисдикцията и стопанисването на археологическия резерват. С какво може да се похвали община Велики Преслав в това отношение, след като така получихте правото на стопанисване и управление на този изключително важен обект? И може да се каже, че това е стратегическия обект на самата община. Цялата ни история е свързана с самите старини. Изключително важно беше за община Велики Преслав отново да им се предостави възможността да стопанисва и управлява тази територия. Това какво ще промени? Какво ще промени? Най-малкото ще ни даде възможност да кандидатстваме по различни европейски програми и национални такива за различни дейности, които могат да се извършат на територията на Ниара, тъй като той като изключително държавна собственост следва Министерството на културата като собственик да точно той, това му е ролята да участва в такива проекти, но няма как да се случат. Ние сме заинтересованите, ние се стремим да самите страни да придобият нов облик, да привличат повече туристи и изключително важно беше за общината да го достигне до финала, а именно да подпишем договор за стопанисване и управление. Знам, че не беше лесно, но в крайна сметка се случи това и още в краткосрочен план ще започне вашата работа вече по опита да го надградите и като туристически, и като исторически ценен обект. Вече имаме реалната възможност да кандидатстваме по различни проекти. Със сигурност една такава възможност е интегрираните териториални инвестиции, които могат да бъдат приложени вече и върху територията на Ниара. Тъй като, пак повтарям, за самия музей като общинска собственост, там се кандидатстваме, в случая сме одобрени, но вече за облагородяването на самия Ниар дава невъзможност за различни по-систематични и с по-голям обем археологични разкопки да се водят на територията, може вече да търсим средства. Нямаше много там. Да. По-скоро нямат по-голям ръст от обичайното темповите са доста малки, но сега вече имаме възможност. Имаме среща между кметовите на територията на област Шумен, които има такива ниари на тяхната територия, за да направим нещо съвместно. Надявам се, че ще
успеем да защитим един такъв проект, който да е, така да се каже, един общ туристически продукт, всички исторически забележителности на територията на областта да бъдат обхванати и да бъдат приведени във вид, който да събират повече туристи и, така да се каже, да има ползи за цялата област. Нещо, което се говори от много години, но не сме го видели реализирано, така че успех сега заедно с колегите ви да успее го реализирате, защото видяхме опитите и за закона за старите столици, които се провалиха на два пъти, ако се не лъжа, и различни подобни идеи, които так не са били реализирани през годините, така че наистина е в общ интерес и би било прекрасно и важно това да се случи, защото ще даде една нова възможност за развитие на дейностите, най-вече сферата на туризма. Като си говорихме за бюджет преди малко, господин Йорданов, променихте ли данъчните ставки, таксите, таксата за смет, която трябва да заплащат юридическите и физическите лица на територията на община Велики Преслав през настоящата година, защото съобразно икономическата обстановка виждаме, че нуждите са големи, разходите се променят, но много общини и кметове не смеят да правят подобни промени. При вас каква е обстановката към днешна дата с новия бюджет вече? Реално всяка една промяна на данъците, тя трябва да бъде реализирана предходната година, за да може вече да следваща календарна такава, вече да може да влизат като приходи. Реално община Велики Преслав единствено повиши данъка за придобиване предходната година и той вече е факт. Това е данък, който е със случайен характер. Да. И данък, който се плаща при придобиване на имот или движима собственост с автомобил и така нататък. Но наистина с другите данъци доста сме закъсняли вече в тяхната промяна, тъй като нямаме, реално не сме ги променили от доста дълго време и най-вероятно това предстои още повече и на фона на промяната, с която трябва да се направи в такса битови отпадъци. Това за до година, вероятно, вече ще е нужно. Но по-скоро още тази година стартира, да, трябва да се избере способа, по който да бъде определен таксата. Общински съвет има нелеката задача да взема едно трудно решение, тъй като със сигурност това ще повиши разходите, които всяко едно домакинство ще трябва да заделя точно за тази такса. Ще има промени в други данъци, както и услуги, тъй като действително, въпреки сериозната инвестиционна програма, която разполага общината, то за другите разходи беше доста сериозен, така сериозно като въпрос да се реши при сглобяването на бюджета, тъй като исканията все повече, приходите не се променят. Да. Те сигурно имате някакъв минимален ръст, ако, да речем, се въвеждат в експлоатация нови сгради, нови обекти, които, нали, дават принадена стойност към приходната част, но съвсем други са вероятно мащабите, ако се направи съответната промяна в ставката. Реално това, което държавата ни отделя от бюджета си, пак с включение на инвестиционните ни проекти, там нямаме промяна. Реално две години нямаме никакъв ръст от гледна точка на приходите. Средствата, които ни отпуска държавния бюджет, и оттам все по-трудно успяваме да покрием очакванията на хората. Надявам се, че ще се промени тази политика на държавата, ще се обърне още повече внимание и за другите разходи, които имаме. В този ред на мисли, все повече ни вменяват задължения, отговорности, а финансово се очаква общините сами да се справят с този ангажимент. В този ред на мисли, как успяхте да го сглобите бюджета и като какъв го оценявате? Лесен ли за изпълнение? Ще предизвика ли така тежки решения, които през годината трябва да вземете? Или успяхте да обезпечите всичко приоритетно? Запазих всички разходи, които са правени на база последните години, като имаме лек ръст в разходите за култура, които сме заложили. Би го определил като доста отговорен от гледна точка на неговото изпълнение, тъй като инфраструктурните обекти са много, не само тези, които споменах. Ремонти в няколко социални услуги, които разполагаме, доста смело към проектиране, тъй като залагаме над 300 000 лева само за проектиране на улици, водопроводи, тъй като това, което бяхме подготвили с времето вече като проектна готовност намалява и трябва да имаме готовност. Значи имаме, може би, над 40 улици, които ще бъдат проектирани, спортни площадки, детски площадки,
опитвам се да имаме, да планираме така, че в бюджета да се заложат за проекти достатъчно средства и да имаме готовност всяка една програма или възможност за привличане на средства, не да бъдем готови от към проектна такава. Реално общината разполага и с доста още проекти, които можем да кандидатстваме, но 15 милиона не стигнаха. Един апел към правителството да трябва да помислите за по-подготвените общини, тъй че можеш да защити много повече. Важно. Важно е това. Към финала на нашия разговор, господин Йорданов, винаги културната програма на община Велики Преслав предизвиква интерес през годината, защото привлича много хора не само от района, с различните инициативи и прояви, които се случват на територията на старата столица. Традиционно преди да започнем интервюто си вметнахме за фестивала фолклорния, който организирате Петровска китка. Загатнахте, че нещо предстои тази година малко по-различно, може ли да кажем, макар и да има още много време до тогава? Да, може би при това следва да спомена, че 3 март също е един от емблематичните като честване във Велики Преслав. Надявам се... Със своеобразната възстановка, която правите? Да, надявам се да вашите зрители да посетят отново самата възстановка. Подготовката вече тече. Това е като по-близък план. Самата културна програма относно Петровска китка тази година акцента ще бъде основно към колективите, които представят тяхното творчество, като се надяваме да привлечем още повече желаещи да се представят на сцената в Боровата гора и да завоюват престижните места, които самия конкурс предлага. Естествено, ще имаме и доста други идеи, с които да привлечем не само нашите съграждани, но и гости на общината. Работи се в тази посока и се надявам, че ще бъдете изненадени съвсем скоро време. С интерес очакваме. Посещал съм някои от инициативите, които организирате. Наистина си заслужава. Така че с интерес очакваме през годината да ни зарадвате с интересни организации и събития, които да нахранят нашата душа и да напълнят нашите очи. Защото и това е важно. Благодаря, господин Йорданов. Успех през годината, всички начинания и заедно с екипа да успявате да преодолявате и всички непредвидени ситуации и тежки решения, които трябва да вземете като ръководители на община Велики Преслав, защото дори и елементарното ежедневие на група език казано на всеки един от жителите зависи от това, което вие като отговорно се нагърбвате заедно с екипа си. Благодаря, че отделихте от времето си за това интервю, за предаването и до нови срещи. Благодаря и аз и може би само като финал. Разбира се. Искам да благодаря на моите колеги от Общинска администрация за труда, който полагат. Той не винаги е оценяван, тъй като хората, очакванията им са големи, но това нека да не ги спира. Те са в правилната посока и знам, че труда им ще бъде оценен подобаващо. И това е много важно. Благодаря и на вас. Заплати, ама за друг разговор ще го оставим, че една от болните теми. Да, тя е вечната. Вечна, така е. Благодаря още веднъж на кмета на община Велики Преслав, инженер Янко Йорданов, за участието му в нашето предаване. Останете, продължаваме с рубриката Отпечатъци. След това е централната емисия новини на телевизия Шумен. Уважаеми зрители, след новините, всеки втори понеделник от месеца в предаването ни предстои рубриката Кот Сава, сега второ издание, след като видяхме първото преди две седмици. Рубриката Кот Сава на учениците от Средно училище Сава Доброплодни ни показва интересният начин на живота на младите хора през очите на възпитаниците на Средно училище Сава Доброплодни, училищният живот, а и не само какво са ни приготвили за днешният понеделник, предлагам ви да видим заедно сега. Сава е тук, Сава е в нас, с музика танц, развивай талант, рисувай с любов, програмирай нон-стоп. Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред, Сава, ей! Здравейте, приятели! Нашият училищен живот е кипеш от приятни и полезни предизвикателства. Започва образователния вихър в ефирното пространство. Кот Сава. Приятно гледане!
В началото на месец февруари в града под 7-те тепета се проведе международния конкурс за музикално-танцово изобразително изкуство «Орфееви таланти». Прославяйки българския фолклор, участниците се завърнаха от Пловдив с множество награди. За девета година ученици и учители представиха уникалната хармония от изключителни изпълнители, вълнуващ репертуар и художествено оформление. Сърцата звучаха в ноти, а емоциите се превърнаха в мелодии, завладени от магията на любовта. С редица прояви отбелязахме 151 години от гибелта на Васил Левски, обединени от мотото «Левски – дело и памет». Започнахме с открита изложба «Светлината на Левски», драматизация на отказ от разказа на Иван Вазов «Апостолът в премеждие», като част от интердисциплинарния урок «Образа на Васил Левски в слово и картини». Седмокласниците с разширена подготовка по изобразително изкуство разгледаха ключови етапи от живота и делото на Апостола и пресъздадоха картината на художника Васил Стоилов «Левски основава революционен комитет». На 19 февруари почетен караул застъпи пред знамето на училището. Възстановка експозиция пресъздаде народната клетва, а изработената фигура на Васил Левски присъства в цял ръст, заедно с копията на кинжала, револвера и кръста, произведени на 3D принтер. Проведоха се открит урок на тема «Левски – дело и памет» с гост-лектор, професор, доктор на историческите науки Вера Бонева и традиционното състезание «Лъвски скок». Пътуваща изложба, изобразяваща живота и делото на Левски с картини, сътворени от ученици от Средно училище Сава Доброплодни, гостува в детски градини като част от патриотичното възпитание на мълчуганите. Междупредметни връзки помогнаха на ученици да възстановят изгубените данни от касова бележка, да пресметнат неизвестните количества продукти за заместването на пица, да изчислят точните съставки за обичаните от всички бисквитени бомбони, да се запознаят с технологията на приготвяне на вкусните лакомства. Всичко, което се случва в Средно училище Сава Доброплодни, е вдъхновено от любовта. Това важи с пълна сила и за професор доктор на историческите науки Вера Бонева, която изнесе открит урок на тема «Левски – дело и памет» пред ученици от паралелки с профилирано изучаване на история и цивилизации. Усетихме нейната любов към историята и за нас професор Бонева е безценен източник на знание и вдъхновение. Ето какво сподели тя пред нашата камера. Здравейте, уважаеми зрители на Код Сава. Намираме се в арт-пространството на четвъртия етаж на нашето училище. Тук сме с професор доктор на историческите науки Вера Бонева, която откри един блестящ открит урок за делото и паметта на Апостола на свободата. Професор Бонева, делото на Апостола на българската свобода безспорно е памет в нашата история и искам да ви попитам с кои думи или пример започват вашите лекции, когато говорите за тази светиня в българската история. Здравейте, нямам клише за Левски, това за мен е абсолютно забранено са клишетата. Обикновено, за да спечеля аудиторията, започвам с нещо лично, с лично отношение, аз имам биографични връзки с картини на Васил Левски, с посещения в музея, музеите на Левски, за да провокирам въображението на студентите. Кой беше лъвският скок във вашата кариера, който ви изстреля до това ваше положение в момента? Вие сте професор и сте доктор на историческите науки. Ами, понеже сме в Шумен, не го казвам притворно, но наистина много важен момент в биографията ми беше напускането на Търновския университет и пристигането в Шумен, където на 10 години развих своята творческа кариера, където станах доцент, свързах се с възрожденската история, необратимо. И аз оценявам това решително действие наистина като лъвски скок в моята професионална биография. И лична, защото съм свързана и лично с Шумен. Тук е мястото да благодаря от името на цялата училищна общност, че успяхте да отделите от вашето безценно време, да дойдете в нашето училище и да изнесете този прекрасен открит урок. Много ви благодаря, че бяхте част от нашето предаване Код Сава. И аз ви благодаря за гостоприемството в училището, за приятната атмосфера и за изненадващо артистичната среда, която е неприсъща на едно STEM училище, но
така съчетаването между високата технология и тези пеперуди от тавана, за мен днес така задействаха пеперудите на положителната емоция в мен. Благодаря ви. Много ви благодаря. Ние оставаме тук в арт-пространството да творим и да показваме нашите прекрасни умения. Пеперудите вдъхновиха професор Бонева, но тя бе възхитена от копия на кинжала, револвера и кръста, изработени на 3D принтер. Повече за идеята и нейната реализация ще ни разкаже господин Димитър Димитров, учител по изобразително изкуство. И мислех да си закупя оригинален пистолет, който е с извадени стрелещи аксесуари. Но след разговор с господин Ангелов, който ми помогна да принтираме камата на 3D принтерите и който беше така много въодушевен да се опитаме да направим и револвера, макар че по презумпция той беше с много части и трябваше всяка една част една по една да се принтира, да се обработи, да се отделят ненужните елементи, за да може да се залепи и след това вече в последствие да бъде боядисана. Но взе при сърце идеята и с негова помощ учениците от 11-ти Б клас, по-скоро един ученик, Едуард Алтонян, успя да ги принтира. С него вчера двамата сме шкурили, лепили, аз съм оцветявал, за да се получи крайния резултат. Този револвер, тази кама, които сме взаимствали от картините, репродукциите на живота на Левски, и сме гледали да бъдем колкото е възможно близко до оригиналите, за да можем да предадем по-автентичен вид на нашата идея. STEM центъра е мястото, където се случват истински магии. Тук съчетаваме наука, технологии и изкуство, за да създадем уникални образователни ресурси. Нашите учители посвещават часовете си на това да ни помогнат да развием своите умения и таланти. Една сбъдната мечта се превърна в творческа лаборатория, която използват всички преподаватели и вдъхновява много наши съученици. В STEM центъра всяка идея оживява, като например тази на Радина Радоева от 12-ти клас. Идеята за този проект всъщност се появи в един от часовете по информационни технологии с господин Ангел Ангелов. Той ни даде задание да измислим някакъв подарък, който училището би могло да изпринти за своите гости с помощта на 3D принтера. И на мене ми хрумна като идея, че най-добре, за да се представи същността на училището, именно изкуството, би било да създам нещо свързано с това. И смятам, че чрез тази палитра се осъществи симбиоза не само между дигиталното и физическото изкуство, но и между двете паралелки. И смятам, че би послужила като пример, като стимул, като мотивация на по-малките художници, че това не са купени палитри, ами са всъщност изготвени от ученици на училището. Първоначално това е модела, който създадохме. Всъщност се оказа, че размерите не са много подходящи, палитрата е прекалено плитка. В момента размерите и са 4 мм, а на дупките са 2. И с господин Ангел стигнахме до заключението, че трябва малко повече да се удебели самата палитра. И в момента зададохме размери, които да се принтират на 10 мм на палитрата и 8 съответно на дупката. С цел да не стои само като някакъв сувенир, а да се използва от учениците в училището. А сега можете да видите в реално време как принтерът изпринтва палитрата с правилно зададените параметри. Палитра от чувства предизвика концерта, посветен на любовта. Всяка година през месец февруари учениците от 1 до 12 клас, заедно с техните преподаватели, сътворяват прекрасни изненади.
Това е нашето училище, където изкуството, науките и новите технологии се сливат, за да се случи доброплодството. Очаквайте още интересни истории от живота на Средно училище Саво Доброплодни и през март. До нови срещи! Сава е тук, Сава е в нас, с музика танц, развивай талант, рисувай с любов, програмирай нон-стоп. Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред, Сава, ей! Уважаеми зрители, вие сте със седмицата на екрана. Сега една приятна изненада в днешното предаване. С добре дошла, приветствам в студиото Албена Рахнева от агенция Фаворит. Здравей! Казвам приятна изненада, защото поводът за гостуването ти тук в студиото е 30-тият юбилей на агенция Фаворит, който се отбелязва през настоящата 2024 година. Аз много се изненадах, като ми каза, че 30 години навършва агенцията. Сериозно число, сериозен юбилей, който показва, че наистина може би най-разпознаваемата агенция в Шумен, която се занимава с младите таланти, красотата и развива това сценично изкуство, ли е правилно да го кажем, като мода, конкурси за красота и изяви на млади и по-млади, пък и не само. Да, определено може да се каже, че са сценични изкуства. Първо, така или иначе, модното изкуство в повечето случаи се показва пред, може да са различни сцените, но пред хора и пред на някакъв вид помещение, зала, да, подиум, сцена. Танците, абсолютно задължително, те са си нали, танцово изкуство, да, сценично изкуство. А другите неща, които се опитваме така да работим с децата, елементите от актьорското майсторство, от изобразителното изкуство, са също част от това голямото семейство на изкуствата. И защото при нас всичко, което правим, е вид изкуство. Това ще я да попитам. Изкуство ли е 30 години да правите така, че агенция Фаворит да я има и да продължава да дава възможност на младите, талантливи шуменци, а и не само, да се развиват и да показват своята красота и своя талант. Вероятно и това е изкуство, да можеш да направиш така, че дейността ти да се развива, да, и то да се развива прогресивно, да имаш възможност да откриваш нови и нови таланти, да ги развиваш и да им даваш шанс да могат да изявят всичко, на което са способни. Естествено, това не става нито за ден, нито за два. В интерес на истината и на мен самото число 30 така ми се вижда много голямо, но е факт. Година след година сме правили това, което умеем да правим. Учили сме и нови неща, откривали сме нови хора, имали сме възможности да се явяваме и на сцени, които не са ни били съвсем привични от началото, от откриването на дейността ни през 93-та година. Тогава всъщност есента на 93-та година е началото на, на първата ни школа. Това, но сега ще отбележите подобаващо събитие юбилеят. Именно, исках да бъде с по-голям спектакъл, за който да се подготвим колкото е възможно най-добре, за да можем да покажем поне по-малко от всяка част от нашата дейност, която е свързана с детските таланти, с модата, с фотографията, с развитието на, как да кажа, развитието на талантите от най-малкото 3-годишно дете до най-големите, включително и до техните родители. И в пример на това, например, като подкрепа на това, което казвам, е, че подготвяме информейшън на сцената, на който ще играят едновременно 3 поколения. Малките, с майките и с бабите. Прекрасно. Но само да кажем преди детайлите. Кога точно ще е събитието за юбилея? Къде ще го покажете на публиката? Ще бъде този четвъртък на 29 февруари на сцената на Младежки дом, концертната зала от 18:30 вечерта. За деца и за ученици е вход свободен, така винаги е било на всички изяви при нас в нашата агенция. Подготвили сме за мен и според хората, които присъстват на репетициите, нещо много красиво.
Надявам се всички, които дойдат в залата, да си тръгнат очаровани и с усмивки. Вълнувам се изключително много, защото да подготвяш спектакъл никак не е лесна работа. Репетиции, много репетиции, развиваш идеи. Ай, нещо... тук и отговорността е малко по-различна, защото това е така емблематично събитие за юбилея. Да, точно така. Освен това, няма да така в артистичните изяви няма да присъстват само нашите деца от агенцията. Ще имаме гости, които са мои колеги от нашата сфера на Интерсаунд, колегите ми от Варна, от подобна на нашата агенция, която също е за деца, таланти и модели. Това, което мисля, че ще покажем с тези деца, защото буквално аз децата, които съм поканила от Варна, също ги познавам от съвсем мънички, защото сме заедно по националните сцени. Три изключителни деца ще дойдат тук в Шумен, изключителни таланти. Мога да спомена имената. Разбира се. Деца, които се занимават едновременно с няколко изкуства и са изключително добри във всичко, с което правят, както са голяма част и от моите момичета и момчета. Тук ще бъде Елиза Бебова, позната е в цялата страна и не само в страната. Никол Проданова в социалните мрежи, тя е Никол Про. И Бриана Гранде. Това е момиче, което предполагам, че познават всички тинейджери в цялата страна, защото Бриана е едно изключително момиче. Толкова много таланти е дал Господ, дано да продължи да ги развива с същата сила и страст. Включително и в училище тя е пълна отличничка, вече е тинейджерка. 14 годишна, но еднакво добре пее, танцува. Актриса е, модел. Озвучава филми на Александра Филмс. Играе в мюзикали. Спортни танци. Може и да свири на пиано. Освен, че пее брилянтно. Не искам да използвам думата феномен, обаче. От няколко години за Бриана се говори, че е детето чудо на България. Тя е една от така... постоянните членки на фондацията на Димитър Бербатов за деца таланти. Да. Прекрасно. Тоест на 29 февруари сцената на Младежки дом ще се разтресе от талант, красота, изкуство, изящество. Просто цялата ни сцена ще бъде талант, талант, талант и красота, и музика, и феерия, и много настроение. Всичко това благодарение на агенция Фаворит. Какво е тя за теб, като човек, който... е основал и я ръководи към момента и който е дал толкова от времето си, за да има 30 години? Може би с една дума, това е най-голямото постижение на живота ми. След моето дете, разбира се. Но в съзнателния ми творчески път и трудов път, мисля, че това е нещото, което изпълва цялата ми същност, като творец, като състезател, като треньор, като хореограф, като менеджер. Неща, които са изключително важни, за да можеш да ръководиш нещо, което в повечето случаи е арт, а не е закотвено в една стая с бюра. Тук се работи с живи хора, всички са много различни, но някак си имам усета към децата. На мен пък Господ ми е дал точно това. Да мога да откривам талантите и да имам подход и усет към всяко дете, към всеки човек дори, защото голяма част от отношенията ни са свързани с родителите. Има ли го таланта сред най-малките, сред децата на Шумен? Да. И каква е рецептата той да бъде развиван? Тук в нашия регион, казвам нашия регион, защото много отдавна се занимавам с селекция на деца, още и като бях треньор по художествена гимнастика, има нещо особено в нашия регион. Тук имаме изключително талантливи деца. Буквално, когато влезеш в една група, в една детска градина или в един клас в училище, достатъчни са ти десетина минути, за да можеш веднага да откриеш, че ето там има някакво зрънце. Но трябва да го откриеш. След това трябва да го вземеш, да имаш безкрайно търпение. Да убедиш родителите, че в това дете има талант. И оттам нататък започва тежката работа. Вярно е, че работата носи удоволствие, но само който е в тренировъчната зала знае колко е трудно. Колко е трудно от това да ги научиш в посоките,
на сцената, защото сцената си има други закони, до това да стоят с изправен гръб, изправена глава и на полупалци, или в същото време да научат маниерите на поведението, или как да позират пред обектив, нищо, че са мънички, да задържат усмивката повече от 40 секунди. Опитай някой път да видиш колко е трудно. Убеден съм, че е наистина доста трудно, че за някои невъзможно, може би. Да, има да. И което си е съвсем нормално, както не са еднакви възможностите на всеки човек и на всяко дете. Някои могат да издържат и по 3 часа на тренировка, но другите след 30 минути окапват. Албена Рахнева, как издържа 30 години? Аз съм човек на неограничените възможности. Ей, колко хубаво. Мисля, че моите така, успехи се дължат на това, че съм изключителен оптимист. Винаги гледам положително дори на нещата, които понякога са ни смъквали там, където не трябва да бъде. Но имам някакъв хъс, нещо в мен, което винаги ми казва: ти не се предаваш, ти си жена. Жените никога не се предават. Освен това, аз съм спортист. Един спортист, който като мен е влезнал на 4 годинки в залата и целият му живот минава в някаква тренировъчна зала, имам невероятен характер. Такъв характер, какъвто имат спортистите. Значи, такова нещо, че съм имала контузия и ще стоя една седмица вкъщи. Да. Не, няма такива неща. Или че ми е било трудно и повече няма да работим този елемент. Не, не може. Искаме ли успехи? Просто трябва да приемем цената на успеха. Но когато се постигне и най-мъничкото нещо, дали ще е една специална награда, някой да бъде отличен за това, че е успял да си направи програмата, удоволствието е неописуемо. От това, че труда, който си го давал час след час, накрая се вижда. Този труд ти дава криле. Аз и затова съм озаглавила нашия спектакъл от началото, средата и края. Заглавието е: когато си готов да полетиш. Точно и на място. Да, защото наистина... Като знам какво представлява агенция Фаворит, оприличава този израз цялата дейност. Да, мисля, че това е, което може да се каже за нас. А допълнението вече е: когато полетиш. Да. Защото при вас и фазата на летежа я си има във всяко едно отношение. Ами... Благодаря, понеже ефирното време, както знаеш, е ресурс, разбира който, за жалост, не е неограничен. Благодарност за това, че 30 години успявате и продължавате, и ти, и всички, които те подкрепят, да правите така, че агенция Фаворит да я има и наистина да дава възможност на младите шуменци, а и не само, да се развиват и да показват своите умения, знания и красота, и да ни карат и ние да се чувстваме горди, когато постигате успехи на сцената, не само в родината, а извън граници, защото, както видяхме и миналата година и по-миналата, много успешни сякаш бяха те за вас и да. В различните направления видяхме наистина много от постиженията и призьорите, които ти си успяла да научиш, възпиташ и да покажеш. Затова на добър час на спектакъла на 29 от 18.30 в залата на Младежки дом. Заповядайте, уважаеми зрители, със сигурност се заслужава не само да подкрепим агенция Фаворита, а и за да се насладим на това изящно изкуство, което ще видим от сцената. И надявам се още много успехи и още много работа с младите таланти, неуморно. Благодаря ти много и наистина ще се надявам да дойдат шуменци на нашия празник да го споделят заедно с нас. Убеден съм. Благодаря още веднъж на Албена Рахнева от агенция Фаворит, с която споделихме макар и малко време за 30-тият юбилей на агенцията, а вие заповядайте на празничният концерт в залата на Младежки дом. Отново казвам, четвъртък от 18.30. Сега предаването ни продължава с други теми. Ето, че е време и за спортната ни рубрика. Днес без гост тук в студиото, но пък това съвсем не означава, че няма да видите интересен спортен човек в интервю. През миналата седмица волейболната звезда Дани Милушев, доскорошен национал, добре известно име за всички фенове на спорта и в частност тези на волейбола,
бе гост в училище доктор Петър Берон в Шумен, за да представи своя практичен урок по физкултура. Оказва се, Дани Милушев е студент в Шуменският университет епископ Константин Преславски. Наш екип проследи неговото учебно занятие и имаше възможност да си поговорим малко с него. Освен това ще видите, разбира се, и рубриката с репортажите от изминалите спортни събития. Но първо почваме с Дани Милушев, с него разговаря Гена Генева. Вижте цялата ни спортна рубрика сега. Бившият национален състезател по волейбол Данаил Милушев изнесе открит урок пред ученици от второ основно училище доктор Петър Берон. Това е част от практиката му в Шуменския университет епископ Константин Преславски. Защо е важно децата да спортуват? Ами, изключително важно е, за да могат да развият тази физическа култура, която е така нужна. Много добре знаете, че в последно време доста заболявания се получават при младите хора, именно според мен лично мнение, поради липсата на движение. И разбира се, трябва да тръгнем от тук, от децата. Те са най-важни в случая. Бъдещето, от време оно се знае, че бъдещето винаги е най-важно. Така че в частност говорим тук за децата. Важно е в общ план, нали, децата да се движат, да имат двигателна култура, да се научат на дисциплина, защото спорта, в частност в последствие, някои от децата могат да се развият като професионални спортисти. Смятам, че спорта в живота много помага, защото ти учите на много, на дисциплина най-вече те учи. И разбира се, знаем, че когато един човек спортува, тонуса, начина му на живот е по друг начин, имунна система, нали, хубав, спорта е здраве, това е истината. В днешно време как можем да привлечем младите да спортуват предвид дигиталния свят? Да, наистина хубав въпрос, но е доста сложно да дам отговор, защото истината е, че колкото и да не искам да го казвам, държавата е абдикирала от спорта. За да може да привлечеш в днешно време, знаем, че света е станал доста меркантилен и се води основно и предимно от материална гледна точка, изразена в финанси, разбира се. За съжаление и в спорта, който аз практикувах до преди няколко години, в България има някаква база. Има отбори, които имат стабилен бюджет и могат да дават добри заплати, но като цяло, глобално, доста от отборите изпитват затруднения, за да могат да привлекат състезатели, дори и млади, да могат да им предложат нещо в бъдеще, да бъдат с оферти, които да могат, нали, по някакъв начин да ги привлекат към спорта, нали, в волейбола. Така че доста е сложно при положение, че, да не се повтарям, ако няма финансиране, няма общо взето какво да предложиш. Остават едни празни приказки, с които да се опиташ да привлечеш деца, които рядко в днешно време вярват на празни и голи обещания. Така че света стана доста дигитален, както вие казахте, получават информация много бързо и се ориентират на места, в които виждат едно по-светло бъдеще. Вие сте волейболист с опит, казахте и че сте треньор на отбора в Добрич. Как оценявате волейбола днес? Какво не му стига или какво му е в повече към днешна дата? Ами не, в повече не бих казал, че има нещо. Има доста липси. Истината е, че пак се връщаме на младите поколения, които... Не искам да говоря с носталгия, но като че ли едно време имаха по-различна ценност система, имаха някакси... децата се опитваха да се борят до края, сега общо взето преминава от една тема в друга, от една област в друга, много бързо, без да се опитат да стигнат до, нали, да развият своите умения и да достигнат до някакви по-високи резултати в дадената област. Според мен това е основното. И разбира се, пак казвам, не че едно време имало повече пари, но в момента има доста сериозна липса, държавата не помага, кой знае колко много. Общините се опитват, разбира се, да помагат на повечето отбори, но не е достатъчно. В този свят на капитализъм е доста сложно от хората, които имат бизнеси, при положение, че няма закон за спорта, да се привлекат средства. Така че трудно се прави какъвто и да е спорт в момента, като изключим, разбира се, футбол, който е царя на всички спортове, там доста повече хора се склони да дават пари, за да рекламират самата фирма, която представляват чрез футбола.
Така че в частност в волейбола това, което липсва в момента според мен е основно пари, с които да се направят едни по-добри бази, защото доста от базите, ако някой си направи труда да пообиколи залите в България, ще се даде сметка, че има нужда от доста неща, подобрения по самите зали, за да могат да се дадат доста по-добри условия, нали, за самите волейболисти. Тръгваме от там, от инфраструктурата. Когато няма инфраструктура, е доста сложно от там насетне вече да правиш отбор. Първо трябва да стърне от там. Това е, което според мен липсва доста и разбира се, с течение на времето, надявам се така да се променят ценностите в самите на деца, нали, да израсне ново поколение, което да, да милее, когато влезе в, когато достигнат до високите етажи на спорта, влязат в национална борда, основно да мислят как да, да радват зрителите, които идват по 5, 10, 15 хиляди, зависи в коя зала се играе, нали, дадения матч от национална борда. Да играят предимно за публиката, защото в крайна сметка продукта, който е волейбола, този продукт идва да се гледа от зрителите и това е основното, което, нали, трябва да мислят те, как да зарадват публиката. И все пак, без да конкретизираме дадения спорт, особено при подрастващите, е много трудно в днешно време те да влязат в спортна зала, независимо, пак казвам, от спорта. Има ли механизми, които примерно в училищата или в дори по-ранна възраст, по някакъв начин да събудят желанието за спорт в децата? Ами, мисля, че има. Може да се вземат примери от Франция, от Италия. Не е нужно ние да откриваме топлата вода. Има държави, които са доста развити в спорта. Впоследствие те точно там тръгват. Това е базата. От училищата тръгват. Оттам са мотивирани децата, може да се видят примерите, които те прилагат там на практика в тези държави и могат да се вземат, за да може в последствие, когато влязат в професионалния спорт, да постигат резултати, които дават последните години именно тези държави. Ние едно време, ако погледнем реално преди години, България беше преди тези държави, които изборих, Франция, Италия, Полша и така нататък, последните 15-ти на години, за съжаление, нещата се промениха. Смятам, че да, всичко тръгва от училищата, за да може в последствие самите. Едно време имаше, спомням си аз като бях ученик, как първо тръгнах с футбол, след това преминах към волейбол, но треньорите, които бяха в школите, примерно в Чедмори, в Спартак, понеже съм от Варна, дойдоха и казаха, ела да тренираш футбол. Дръпнаха му от училище, после видя треньор по волейбол, който каза, смени футбола с волейбол в волейболната зала. Така че важно е и треньорите, които са на детско и юношките школи, без значение в какъв спорт, в дадените градове, да обикалят малко повече по салоните, да преценяват кое дете е по-високо, по кое е по-ниско, кое е с по-изредена мускулатура, така че да могат да ги привличат за дадения спорт и да бъдат достатъчно добри, да могат да ги мотивират да ги привлекат в залата. Това е вече, нали, уменията на един треньор. Срещата на децата с бившия национален състезател ги е стимулирало да продължат развитието си, като се занимават със спорт. Изключително сме щастливи, че избра нашето училище и беше посъветвано от катедра по физическо възпитание и спорт към Шуменския университет. Надолу да изнесе един страхотен урок тук и да запали още повече деца да тренират волейбол, каквото и да е било. Надявам се този национален състезател бивш да даде пример на много повече деца и да се включат активно в спортните мероприятия в града. Има ли желание от децата да се развиват в спорта, не само в волейбол, а като цяло? Като цяло, всяко дете си е различно за себе си. Аз, моята работа е да ги насочвам именно да се развиват в областта на спорта. Знам колко е полезно развитие в тази област, каква дисциплина, на какво самочувствие, но все по-малко деца се включват активно в спорта. По различни причини, пък и новите технологии навлязаха в нашия живот и още от малки децата са заковани към компютри, телефони и така нататък. Как можем да ги откъснем обаче от компютрите и от телефоните? Ами още от малка възраст децата трябва да спортуват, да имат най-вече условия. Условия, които трябва да се старае всяко училище, всеки градоначалник, всеки общински съветник. Просто спортът е много важен за развитието на обществото. И, както казах, още от много малки трябва да развием, да ги насочим, да спортуват,
където трябва. Защо реши да се занимаваш с народни танци? Ами, защото първоначално не исках нищо, но след като започнах, много ми се отдаваше и ми хареса. Кое ти харесва най-много в народните танци? Еми, почти всичко, защото играем много хубаво и сме втори по в България. Браво, къде тренираш? Народно читалището Тодор Петков. Еми, аз исках да ходя някъде да спортувам и тази ми предложи да ходя на народни танци. Аз съгласих и като учитох ми хареса и отскоро съм там и играя народни танци. Тренирам футбол. Защо избра футбола? Защото като гледам на телевизия, ми хареса как гледам футболистите да играят. Като кого искаш да станеш? Като Меси. От колко време тренираш футбол? 3 години. От колко време се занимаваш с футбол? От 2 години. Защо се запали по футбола? Еми, защото много искам да играя сред други отбори и да печеля. А кой ти е най-любимия футболист? Мбапе. Защо точно той? Защото той е на второ място по бързина и е много добър във футбола. Искаш да станеш като него? Да. Въпреки дигиталния свят и липсата на материални бази, децата все още имат желание да се занимават и със спорт. Поредна поредица от мачове изиграха юношите на баскетболния Шумен. На турнир в зала Младост при юноши до 17 години тимът записа 2 убедителни победи над Спартак Плевен с 77-51 и над Вихър Айтос с 105-46. С успех в елитната източна група се поздрави и отборът на юношите до 19 години. Те победиха Тунджа Ямбул с 95-71. Един от талантите на шуменската школа е Владислав Станев, който е капитан на отбора до 17 години и поведе отбора към 2 победи тази седмица. Ето какво каза младата спортна надежда минути след успеха над Спартак Плевен. Борихме се за желание и според мен много се трудихме за тези мачове и труда ни изигра добра игра и затова спечелихме. На много фронтове играеш ти, много и голяма част от съотборниците си. Стигат ли силите? Еми, затова съм много тренировка, за да мога да имам сили за тези мачове и да може да ги бием. Дни преди победите на момчетата и момичетата на Шумен до 12 години записаха 2 важни победи на втория турнир от финалната фаза за местата от 5 до 11 в регион Добруджа. Шуменки бяха домакини на турнира и успяха да се наложат на Дунав Русе 2016-2 с 44-43, както и над Unstoppable Добрич с 47-16. Така с 4 победи от 4 мача шуменки заемат първо място във временното класиране. За школата и представянето на отборите чуйте мнението на един от треньорите в клуба Андрей Джамбазов. Все още е средата на сезона. Ами ако започнем от най-големите, утре има матч на 19-годишна елитна група в нашата зала, отново играем срещу Ямбул. От 1 часа мисля, че от 2 часа е матча, трябва да погледна пак да видя. Там амбициите ни са да се класираме на републиканско първенство след първите отбори. За 17 годишни сами видяхте в залата как се представяме. Отново имаме амбиции да играем на финален турнир. Оттам надолу 16 годишни все още рано там е елитна група. Отново има гостуване и по-завързано е първенството и не се знае до последно кой къде ще играе. На 15 годишни загубихме шансове да се класираме на републиканско първенство, но имаме още турнири, които да се изиграят до края. 14 годишни играем в първа дивизия. Там те първа предстои първия турнир март месец, средата на март. Предстои първия турнир от втория полусезон. На 13 годишни имаме още един турнир, мисля, че само остана. На 12 годишни също скоро имаме един турнир. Там за републиканско първенство все още при 12 годишните можем да отидем да играем на зона. Ще го обсъдим вече с тренерския колектив. И при момичетата във всички, значи в 16 и при 14 годишни момичета играем, нали, с амбиция да се класираме за финална четворка в първа дивизия, като пак е, все още не се знае. При 12 годишни се борим за пето място, там, нали, те са още и по-мънички,
турнирите са... Мисля, че остава още един турнир при тях. Шумен отново ще е домакин на среща на националния отбор по хандбал на България при жените. Отборът не участва в квалификации за класиране на Европейско първенство, а Арена Шумен бе избрана от хандбалната федерация за домакинските срещи на тима. През октомври миналата година залата се изпълни за двубоя България-Черна гора. Тази сряда националите очакват отново подкрепа от публиката. В 18 часа България ще играе с Турция. Сред избранниците на старши треньора Димитър Николов и помощникът му Миглена Христова е шуменката Ирена Иванова, която играе в тима на бяла. В състава на България са повикани 16 хамбалистки, 11 от външното ни първенство и 5 състезаващи се в чужбина, като в отбора ще е и Полина Генчева. Играещата в първенството на Норвегия българка пропусна първите мачове с Сърбия и Черна гора заради контузия и сега и се възлагат надежди да поведе отбора на България. Тимът ни е в 6-та група на квалификациите, където водач е Черна гора. Турция е на трета позиция с една точка. България е без печелена точка, като срещу тима на южната ни съседка има шанс да запише успех. Входът за мача България-Турция в сряда от 18 часа в зала Арена Шумен е свободен. Хандбалният отбор на Шумен 61 се класира за полуфиналите в турнира за Купата на България. Шуменци ще защитават трофея, след като се наложиха като гости на Левски в Българене с 34-30. В началните минути и двата състава допуснаха много грешки. До 15-та минута резултатът беше 7-5 за Шумен. Шуменци задържаха аванса от 2 гола до 20-та минута, а в 22-та домакините изравниха за 10-10. Левски поддържаше интригата в мача и 3 минути преди края на първата част резултатът беше 13-13, а в последната атака за полувремето Шумен поведе с гол 14-13. Шумен показа какво може в началото на втората част. След 5 минути игра шампионите поведоха с 4 гола. При 19-15 шуменските играчи отбелязаха 5 безответни гола и покачиха аванса си на 9 попадения. Момчетата от Левски успяха да стопят част от разликата, а 2 минути преди края на двубоя се доближиха на 3 гола до водачите. Това не стресна шуменци и те затвориха мача в своя полза с 34-31. За финална четворка в турнира се класираха още Локомотив Горна Оряховица, Националната спортна академия и 8 Ловеч. На полуфиналите Шумен ще играе с Национална спортна академия. Носителят на купата за този сезон ще се определи на 6 и 7 април в Велико Търново. Момичетата на шуменския клуб по бокс Стефани Димитрова и Даная Радославова спечелиха поредните си отличия от държавното първенство. Стефани взе злато, а Даная сребро от държавното лично и отборно първенство за младежи, девойки и жени в Плевен. Шампион в категория до 70 кг при девойки до 18 години е Стефани Димитрова. Тя спечели финала с 5-0 съдийски гласа срещу съперничка от Монтана. Сребърният медал в категория до 81 кг при девойки до 15 години е за Даная Радославова. Шуменката загуби финала в категорията от Цветомира Владимирова от Локомотив София. Още двама представители на Шумен груп се качиха на ринга в Плевен. Виктория Недева загуби на четвърт финала от категория до 75 кг пред девойки до 18 години. В същата фаза на шампионата отпадна и Дитрих Янковенко при младежите в категория до 51 кг. Близо 300 боксьори от над 50 клуба участваха в първия кръг от държавното първенство. Футболистите на Ботев Каменяк и Велики Преслав завършиха наравно 1-1 в контрола, последна в предсезонната си подготовка за пролетния сезон. Гостите от старата столица се представиха достойно, а домакините за пореден матч не успяха да организират атаките си на футболния терен. Нулевото равенство се запази до края на първото полувреме, когато Милена Сенов от близко разстояние отбеляза за 0-1. В началото на второто полувреме бързата игра на домакините доведе до отбелязването на гол във вратата на Велики Преслав. Негов автор стана Хамза Руфи, който надбяга защитата на гостите и не даде никакви шансове на вратаря. До края на контролата двата отбора имаха шансове за отбелязване на гол, но пропуските на нападателите оставиха резултата непроменен 1-1. Здравейте, уважаеми зрители на предаването Седмицата на екран на телевизия Шумен. И както винаги, отново сме заедно с българския фолклор.
Днешното издание сме на гости в емблематичното село Имренчево, община Велики Преслав. Ще ви покажа много интересни неща, но започваме с една красива песен, изпълнена от женска певческа група Калина при Народно читалище Надежда 1903 с художествен ръководител Венелин Борис. Петре, колко време не съм те виждал. Здравей, бай Петре, как си, добре ли си? Добре съм. Колко се радвам да те видя. Така. Работиш ли още? Още работя. Още работиш? Още. Но вече слабичко, не като преди. Вече. Уважаеми зрители на телевизия Шумен, любители на фолклора, много се радвам, че в днешния ден имам възможност да съм тук при бай Петър Янев, който е най-възрастният жител на Преславска община и на село Имренчево. Освен че е на 92 години, той все още работи любимия си занаят. Той е бачвар номер едно. И най-интересното, че този занаят го е започнал от 12 години. Направил е 20 литрови, 30 до 500 литрови бурята. И тяхното число е вече около 500 и до ден днешен, както каза преди малко, той още работи. Да си жив и здрав, бай Петре! Колко години ми даваш? Още ти давам поне 8 години да работиш до 100-те. Да отидем да видим работилницата. Айде да отидем да видим сега работилницата. На? Двойник. Виж. Той двойник. Той сега двойник. Тъй? Той е пердел. А той слагаш на бъчвата и... Да, той да мерям вътре. Той има по-малък, а е гона. Голям той да... Големи бъчви. Той да малки, да мерям на вътре тук. И след той нанасям дъното. И той планията, аз го... Планията... Той планията вече не играй роля. Нали? Ти като нямаш и машини. Ама ти за да изравниш още от началото, дъските да направиш да таковаш. Машината работи тук идеално. Разбирам. Тук врезата
слагам ножеви, тук вече правя за всичко. А тоя бъкел сега тук подравняваш, слагаш обръчите? Слайфам ги, правя играя за играчка. Той глубено, той тено. Той тук делам... Казва се американ. Чакай. Чакай тук. Чакай. На 20 години. Почнал... Получил майсторски. Чуваш ли? Шумен майсторски се даваш. И съм дърводелец и бачвар. В Камчия съм работил 30 години. В Камчия, завод Камчия, оглавявал една бригада. Ръчно-монтажна бригада. През мен е с 50 човека. И след като пенсионирал, но преди да се пенсионирал, вечер у мен като дълът тук работя. Събота неделя работя. Правя услуги и тъй натака. Стълби, братби, бутики и тъй нататък. Виж. И се занимавам, и с пчеларство се занимавам. Още се занимавам. Тъй. За бурята трябва да нарежеш материала, чуваше, да го изсушиш, да има суха влажност, суха, виж я. И като се прави, правя ги, седят по един месец, така виж, тъй, и след тъй ги огъвам. Огъвам ги, имам разписание, буря 50, 10 литра, 20 литра, 30 литра, 40, 50, 100, 200 и 500. Някой път се чупват някой дъга. Той се казва дъга. Като се чупи, тук огъвам. Огъваме. Имам стяги. И обхарвам. Слагам. Сменям дъгата, слагам нова дъга. Има проблеми много. И за дъното, и тента. Тук виж я. Чакай. Той е дошло за ремонт. Виж ли се? Кидай. За ремонт правят му ново дъно и тъй нататък. Паля огън, затопля ми. Имам стяги. Виж ли? Имам въртено, да ти покажа кое е въртено. С лостови. Тук Боже, значи имам сива. Ама приготвени имам обръча за тук наредение. Виж ли? Като лодиката е свия, слагам обръчо. Мамам Божето. И набивам ги. И след тъй слагам студена вода вътре от тъй, да стегне бурето. Обичам професията бачварство. И работил при един мой братчет. 4 години. Работил дори, да ти кажа кога е. С него правим съревнование по бъкерите. Кой ще напъс? Той колко хитър бил. Чуваш я? Аз млад, той на възраст вече и тъй има речи. Живота. И да виж, знаеш какво се плащаше? Нищо. Правил си не други работи, някакъв други лев. Години. Отница на злотя години сега.
Здравейте! Казвам се Юрий Лозанов, кмет съм на село Имренчево, община Велики Преслав. Село Имренчево се намира на 6 км западно от общинския център по посока Търговище. На границата между две области, Шуменска и Търговищка. Селото е със сравнително нова история. Създадено е през турско робство от те наречените черкези, които са били помощи в турската армия тогава. Някакъв си бей, който е минал тук с ордата си, е отседнал за да пренощуват. И мястото много му е харесало. И от турската дума Имрендисах идва самото наименование на селото Имренчево. Значи нещо хубаво. Самото село е разположено на равна местност, много защитено от двете страни с дерета. Има много хубав изглед към Балкана в южна посока. И общо взето това е за селото. Има 300, към момента 371 жители по постоянен адрес и 418 по настоящ. Уважаеми зрители, имам удоволствието да ви представя председателят на Народното читалище Надежда, Геновева Христова. Здравей, Геновева! Здравейте! Много се радвам, че сме тук. С няколко думи да ни разкажеш за това читалище. Читалището е създадено през 1903 година. Миналата година чествахме 120 години. Сегашната сграда е 56-та година построена. От тогава до сега почти ремонт не е правен. В момента правим изцялостно ремонта, който е по проект бедствия и аварии. В момента тук е музейната сбирка,
която я възстановихме от 2000-та година. Тогава бяхме спечелили проект към Фондация Отворено общество и стойността на проекта беше около 6000 лева. С тези пари закупихме уредба, всичко, каквото е необходимо за читалището. Ами Геновева, чест прави на община Велики Преслав и ръководството, че се грижи за читалищата не само в Емренчево, а в цялата община. Виждаме колко е красиво, реновирано, направено. Ти имаш от много години един прекрасен конкурс за Мартиницата, ако не се лъжа, да не разкажеш за него. Ами конкурса е за пета година, пети национален конкурс. Имаме от, особено тази година, от много места, различни краища на страната. В момента са около 180 мартинички, които сме получили. Журито мисля, че много ще бъде затруднено при оценките, защото всички са много хубави, автентични, нали, и новаторски, които представят децата, ученици, възрастни. Най-възрастната участничка на миналата година беше 92 годишна баба, която я изплела мартинички и беше наградена. Чудесно. А колко състава има в читалището? Пейте, играете, танцувате, макар че зная, че все по-усърдно намаляват жителите на селата. Но... Така е, за жалост, да. В момента имаме два състава. Мъжка и женска фолклорна група с ръководител Венелин Борисов. Той от 2000-та година ръководи нашите групи тук в селото. Мъжката група е от две години. Тя е съставена от потребителите дома за умствена изостаналост, който е от вече е втора година в селото ни. Но сработваме се с тях, възпроизвеждаме обичаи на място, ходим и организираме им празници, работим съвместно с пенсионерски клуб, с тях. Те имат нужда от това. Да. И Геновева, да приключим разговора до тук, за да се насладим на чудесните ви песни. Какво ще пожелаеш на тези, които работят с тебе, тези, които са самодейци около тебе? Ами, преди всичко да им пожелая здраве и все така да бъдат отзивчиви и за напред, и да привлечем още повече млади хора в читалището. Благодаря и от сърце го желая и аз, и до нови срещи.
Довиждане, приятели на фолклора! Разделям се с вас, като ви желая здраве и добро настроение. До следващото издание на предаването Седмицата на екран на телевизия Шума. Уважаеми зрители, с това поставяме и краят на днешното издание Седмицата на екран. От мен Красимир Кънчев и от целият ни екип, спокойна и приятна вечер. Останете с програмата на телевизия Шумен. А с нас бъдете и следващият работен понеделник, когато ще е новото издание на Седмицата на екран. До тогава, спокойна вечер от мен Красимир Кънчев. Предаването Седмицата на екран се излъчва със съдействието на Алкомет. Над 40 години устойчиво развитие, иновации и доверие.